за народни представители, това бъдете по асоциацията на парковете в България, ще се спра на три момента. На първи момент, дали трябва да имаме ред? Да, трябва да имаме ред, по който се поставят каравани, парки, кемпери или палатки в българското Черноморско крайбрежие, но този ред трябва да е определен с закона. Защото към настоящия момент това, което е гласувано в зала, всъщност представлява следното. Едни съществуващи права на гражданите да паркират в своите земеделски земи, горски територии или незастроени урбанизирани територии, колите и караваните си, това е право на всеки. Или да поставят беседки, пейки, огнища и т.н. в собствените си територии, това също е право на всеки. Специално по отношение на собствениците на имоти в зона А и зона Б на Черноморското крайбрежие се решава, че ще подлежи на регулиране допълнително авторизиране. И това допълнително авторизиране ще се извършва по ред и основа чрез една наредба. Тоест всичките първични правила, които ограничават собственика на имотите в обхвата на Черноморското крайбрежие, са възложени на подзаконов акт. Тук ще позволя да цитирам само две т.е. едно решение на Конституционния съд по отношение възможността това да се извършва с подзаконов акт. Това е в дело 13-2010 година. Самата природа на подзаконовия акт следователно предпоставя наличието на съответни правила в закона, а не създаването първо на тези правила от подзаконовия акт. Законът е общ нормативен акт с най-висок ранг в йерархията, тъй като урежда първично и въз основата на Конституцията обществените отношения. Народното събрание е дължно да осъществява законодателната власт, затова не може да делегира на други държавни органи правомощията да уреждат по същество въпроси, които се отнасят до закона, нито да избягва пълното уреждане на отношенията, прехвърляйки уредбата им на подзаконов акт. Недопустимо е сам законът да предписва в подзаконов акт да се създават правила, които не да го развиват и допълват, не да дават насоки за изясняването на неговите текстове, а да авторизират приемането на правила, за които закона няма правна уредба. Тоест, нашето предложение в отношение на този текст да приемете ветото на президента и да го допълните като развиете при какви условия вие ще ограничите правата на гражданите по отношение управлението на тяхната собствена собственост в зона А и зона Б на Черноморското крайбрежие. Има нужда от правила, но дайте основата. Не прехвърлите на Министерски съвет или на група министри да го решават, защото това, както казва самия Конституционен съд, създава условия за нестабилност на правната уредба, правилата да се променят по съображение от конюнктурен характер извън политическия дебат, който се развива в Народното събрание. На второ място по отношение на санкциите. Трябва ли да има санкции по отношение на паркиране на къмпинги и каравани, т.е. на кемпери и каравани или поставане на палатки в чужди имоти? Трябва да отчитаме всъщност какво са прие. В Народното събрание приехте, че е забранено да се паркира кемпер или каравана в зона А и зона Б извън тези места по член 10А. Само да кажем какво е паркиране съгласно закона, правилника за прилагане на закона за движение по пътищата. Превозно средство извън обстоятелство е необходимо закачване и